Дай да ровчу, помоги. Чакаме близо час вече, пътя е много хлъзгав и е невъзможно да се продължи нито надолу, нито нагоре. Просто сме в капан, стоим на едно място и чакаме да се освободи. Само в този участък ли не е чистен или целият път не е чистен? Нямам идея, предполагам само в този участък. Просто тръгнахме много рано сутринта и така нямам идея надолу как е, нагоре. До тук добре дойдохме, но напред не успяхме да продължим. Ще чакаме, да. Хлъзгаво е, то дори не е възможно да се стъпва, а камо ли да се кара. На семейни инциденти нещо можете ли да кажете? Не знам, не познавам нито хората, не. Имало е пострадали? Имало е, да, доколкото разбрах са трима, но в какво състояние са нямам идея. Ами хлъзгав, необсъчен. Как да го намираме? Това е цялата история. Необсъчено и заради стават билите по пътя. А от Красен до тук как е? Целият път ли е така? И, да, от Красен по Байра, то само Байра. Тук е пак и има замръзнало, заледено. Сега? Изчаквате обходен маршрут нещо? Не, то
Ходя маршрут, има през Басарбово, ама и там не се знае как. Но то няма как да се върнем назад тук в Бира, къде я завъртим да... А за самия инцидент нещо знаете? А, не. Аз когато пристигнах, беше камиона обърната. Имало трима пострадали? Не знам ли, ние те бяха, долаха и май, двама ли са, трима ли са, трима май. С две линейки идваха.